които гледат този клип, аз съм днес ще снимам на новата ми поведица. Аз почнах вчера да се развивам без да снимам, без да почна поведицата. И се развих доста. Имам 11 диаманта, 4 златни ябълки, 1 емералд, кивка. Едната се изхъби много бързо, така че направих втора диамантена кивка. Защото аз купах само с една диамантена и се изхъби и сега на втора. Нито един път не съм я използвал. Имам енджантинг, който днес ще енджата и с диамантите ще направя неща. Ще направя диамантите. Тук мисля, тук няма много дърво, затова мисля да излезе на разбира. И имах няколко стака каблстон, а сега имам само едно каблстон, което се го сложа тук. И в честа може да има малко. Не, 60 каблстон. А имах целият ми инвентар беше в каблстовете ми беше пълни. Аз тръгнах да правя някакъв як замък. После видях някаква мина, тръгнах на нея и сега се изгубих. И после мисля да купая нагоре. Тук малко да се развия. Ето тук, точно някъде тук бях намерил диамантите и тук реших, че късметлийско място и тук си направих като къща. Но не съм я подобрил. Тук сега се джатна, какво друго да направя с диамантите. 9 диаманта. 6 плети ми остават много малко диаманти, така че се направя къщи. Сега да джатнем меча. Първо. О, аз съм само 5 левел, ужас. Добре. Толкова мисля, че съм стигнал 9. Не знам за какво ти се толкова много. Шарпнес. Добре, то шарпнес е хубаво. Имам шарпнес 2, ама за 14. Апгрейдинг. Тонс. Бе. Projectile Protection. Не ми трябва. Чак 14 лева. Добре, за сега меч трябва да енджатнат. Не, гащите си ги пазя в мен. Диамантите са бъде. Тук много често още. Сола, златко, диаманта е кивка. Ще енджатна, ако има ефект. Efficiency, аз по ефекти. Efficiency. Ще се обърква, защото един ми беше казал, че пише. О! Не! Ми ефекти, пак става. Даем колко бързо чук. И малко по-бързо е от обикновена не енджатната диамата е кивка, ама пак хубаво. Сега ще излезам навън. Не знам. Да, мисля да излизам навън, ама всичко това трябва да го вземам. С някой приятел може да вземем всички неща от честовете и да тръгнем, така че няма да е на този епизод. И... Добре, сега ще ви кажа едно нещо. Защото някой може да не го знаят. Сега вижте това. Енджатите, каквито тъпи са бъдат и за кой лево са бъдат. Втори, 8 лево са бъдат много тъпи. Защото това човете свалят левел, обаче и намалят и... Да, и намалят левел и по-тъп енджанти обаче стават. Това е единственото гадно. Че... по-тъпи енджанти. Все едно са без букшелфове. И левел се намалява. Това е яко, ама... Тъпото е, че тъпи енджантите стават тъпи.
Няма да направя с чуда да направя ли, так му да се инджат на 2 лева. То 2 диаманта ли имаме? Опата няма да ми трябва. Мога да го направя и за те, които искат да играят с мен, ама не да чупат и такива неща. Аз им кажа къде е тази мина. Да дойдат при мен, ама без да крадат и такива. Ще направят мултиплеер сервер. Ама пишете в коментар дали искате, обаче ако чупите нещо, аз си взема най-важните диаманти, всичко в мен. Вие можете да правите тук някъде там къща, да сме близо, вие може да направите, ако искате. Оле, аз мога да се помъжа ли тук ли? Без тук мисля, че трябва да го запуша. То, айде, меч. Не съм го ползвал, да ви не знам да помня. Макар да натискам бутона. Това, където направя е малко тук, сега правя тук може да помощ. И просто е така права. И тук мога ли някак да се помощ? Да мога. Просто отвън си сол бутон, за да се права. Сол бутон. Нямам да вълта, единственото гадно нещо. Опа. Дърво, един бутон си ми трябва. Тук ме печката. 11 лева. Бе, аз си имам 5 блока Iron Dema и се чуда какво да направя с тях. Кирки много мисля да направя. Аз вече изкъпих няколко Iron кирки Dema. Не всичко няма всичко да е в кирка, ама ще го направя на Iron. И... чакай, да вот ме свърши. Ужас, добре. Мисля, тук някакси да направя с стълба, като нямам да няма как да направя стълби. Имам 53 Iron. What the fuck? Супер яко. Но, аз съм джад на бабата и трябва да взема много дърво. Ефекти есть. Опа, напред. Само за... What the fuck, нямам левел. 4 левел ми трябва ли да някаква вода нещо? Аз ще да видя за води. Та къща не пишете в коментар дали е тъпа, защото аз знам, че е тъпа. Добре, тук за левел ще ме стигне. И без това малко имам де. Скоро някой дойде в сервера. Ще яко. Само напишете в коментарите и аз го направя от мултиплеер в Minecraft. Ще направя сервер на този свят. Вие може да влизате. Аз кажа там ID-то ми. Лава. Това е хубаво. Става. Аз от другаде си не, то тук е без тази лава, няма как да се направя обсидиан. Тя тече. Аз съм много малко точно. Добре. Ще се върна. Колко малко калство имам. Пино. Чакай, една врата там не са отвели, бе. Сама what the fuck? Защо тази врата? Бе, нищо. Бе, това мисля да го преместя. Така да сложа. То. Готово.
Не знам какво чувствах толкова често, ама просто мислех, че се намеря още емералд, диамант. Не само води ми, много неща мислих, ама. И само толкова бързо се развих. Пък имам само един емералд и само 7 лапис вече. What the fuck? А, не. Само 31 лапис. Това е гадно. Да се съберем още материали. И не знам дали само тук се живее, защото създам, че вас няма да лакеш това. Това да е дори къща. Макар че аз съм кръстател, малко тъпо да живееш бина, защото не знам, защото няма дърво. Да. И една печка да има. Брони, който дойде може да му направя честплейт или цяла броня на някой. Мога да му направя. И ако събера диаманти за меч или броня, аз имам 2 диаманта за меча, но няма да купя сега меча или броните, защото не се знае дали вие влезнете. И мисля, това да е за клипа, за този епизод. За този епизод е това. Чао!